Ало, добър ден. Госпожа Досева? Иванка ви се обажда от град Плевен. Иванка Дончева. Здравейте. Изчаках месец, откакто ви изпратих имейла. Вие не се обадихте, нито никой друг. И кога да очаквам някой най... Колко може да трае това чакане? В смисъл, тези адвокати могат въобще никога да не ми се обадят. Може никой никога да не ми се обади. Аз не мога да бъда сигурна. След толкова тормоз, който изживях и след толкова чакане, извинявам се. Да, но аз съм много болна. Аз ако бях здрава, нямаше да съм толкова, нали, с не така увредено здраве, както е сега. То много чакане, много институции, много тормоз и така. Поне да се бяхте обадили, защото това един месец аз очаквах, че поне ще се обадите да кажете нещо, да ме обнадежите и вие не се обаждате. Аз вече, да ви кажа честно, аз не вярвам. Просто за мен е това несериозно отношение. Цял месец никой да не ми се обади да каже поне две топли думи, да каже госпожа Дончева или Иванка, или обаждаме ви се, проверяваме, четем, запознаваме се, разглеждаме, просто никой не се обажда и аз си чакам. И аз съм сигурна, че и този път няма да ми се помогне. Аз и затова не съм ви помолила, защото аз съм убедена, че към мен се извършва дискриминация и чрез интернет, и чрез институции. Аз съм сигурна. Не ми се сърдете, не ви обвинявам лично, но след това, което е на лице, т.е. от никъде никой дори да не се излъчи интервю с мен, дори здравеопазване, съдебна система, всичко. Не знам, нямам думи. Поне някой, който е прочел поне един лист от тия ваши адвокати или които и да са ваши колеги, да беше позванил, да беше казал две-три думи. Виждате, че аз ви споделих, че няколко дена след като изпратих писмото до вас, някой поиска да го споделя и аз го споделих. Значи, вие казахте, че не знаете за такъв човек. Ето, че това е доказателство, че към мен се извършва дискриминация, чрез интернет ма тормозят и така нататък. Доказателствата, които бих ви предоставила, са сигурно 20 пъти повече от тия документи, които съм ви изпратил, свързани с ТЕЛК. И какво мога да очаквам от тях? Какво би станало? Аз въобще не знам как вие бихте могли да помогнете и как... Защото писала съм и българ, не мога точно да го кажа, нещо свързано с адвокати по правата на човека или за правата на човека. Това от тях съм напълно разочарована. 2 писма, мълчалив отказ, не ми отговориха, не ми се обадиха.
Въобще, казвам ви, ако ви кажа всичко, ще ви отече рано днес. Затова ще спра, но ще кажа, че тези, които са някакво сдружение или не мога да кажа, които адвокати за правата на човека, те пак мисля, че към тях ли имаше някакъв Чобанов, не съм сигурна, той участва и по телевизията съм го виждала в предаване референдум. Да, нямат, но мисля си, че той е към тази организация на тия адвокати, български адвокати за правата на човека, или то с главни букви БА, ПЧ, мисля, че. Та и там съм писала, там на няколко пъти исках да се свържа, да попитам, най-накрая попитах, отговорено беше по имейл какво да направя там във връзка с делата относно съдебната система, но можеха и те по някакъв друг начин да ми съдействат, просто от никъде. Да, ама след като са дошли и са заснели интервю с мен и са казали, че то ще бъде излъчено, не е било излъчено, значи пак някой е подсказал да не бъде излъчено. Аз знам кой. Да, наясно съм с това, знае. На по-високо ниво се работи, навсякъде така в държавата. Добре, благодаря. Приятен ден. Благодаря и на вас.